Малко станаха неуредици с документациите и не ни позволяват да се разхождаме из града и да напуснем града. Но това за сметка ще бъде за другата седмица. Чакаме точно в кой ден през седмицата ще бъде. Всичките ще бъдем в София. Ще протестираме вече в София. Чакаме организаторите днеска, края на деня. Ще го решат точно кой ден ще бъде. Протеста в София, пред Народното събрание вече ще бъде, с всички граждани на България. Чакаме да излезе делото от Върховния административен съд и от Софийски апелативен съд. Нашето е внесено в Софийски апелативен съд. Когато има насрочено дело, всеки шофьор, който има личен автомобил, може да бъде свидетел към делото. Имаш ли автомобил на твое име, ти си свидетел, че си трошиш колата по пътчета на България, които ги няма. Говорехме оня ден с Майя Манолова. Майя Манолова каза, че ще внесе искане при Лиляна Павлова за алтернативни пътчета, третокласни и четвъртокласни, и второкласни да останат алтернативни безплатни. Магистрали, първокласни пътчета, които са международните, само те да останат с винетки. И ако може, еднодневни винетки за хората, които са в село, което обаче... То има как да стане, много бързо има как да стане, много лесно за една седмица могат понеделник едно четене, второ четене в сряда и петък да го... Обаче, пак в този случай ние лягаме, като граждани, ние лягаме на правителството. Пак става по тяхното, ние пак се плащаме за пътчета, които ги няма в крайна сметка.